Приеми го. Не е както си го мислехме. Техният свят не е за двама. И светът им май не е един. Ние с теб, деца на залезите, топката залепнала за пръстите, тревата след дъжда, от който никога не ни прибираха. Деца с ключ, висящ на ластик за врата, премалели от тичане, приятелства и улици. И ние падахме, и нас ни удряха. Понякога и ние някого ранявахме, но това се виждаше, нали? Беше ясно, чак праволинейно. Тайните ни бяха смешни, палави. И дали пък бяха чак такива тайни? Сега децата ни живеят в кръг от думи, образи и звуци. Без пауза и без пролука. И ние нищичко не знаем. Ние, децата с ключ увиснал на врата. А техните души тунели, пълни с дупки и въпроси, зали, скриви огледала, къщички от карти, крехки, призрачни, чупливи, детство в улици с двоичен код. Притихнало. Стеено зад измислени герои, невидимо за нас, непоносимо чуждо детство в нов, различен свят. Свят, в който май не е достатъчно да имаш ключ увиснал на врата. Приеми го. Светът на децата ни не е нашия детски свят, но те все пак имат нужда от водач. Добър вечер. Много се радвам да видя да си само пълна. Благодаря на всички, че уважихте нашата инициатива. Радвам се, защото преди 15 минути погледнах часовника си, залата беше празна. И се притесних. Не заради това, че няма да има посещение на нещо, което нашия екип е организирал. Притеснението ми беше това, че проблема, който ние виждаме, явно не е проблем. Сега съм щастлива да видя, че залата е пълна, защото надявам се да имаме съмишленици в изводите, до които ние като педагогически екип сме стигнали. Решихме да започнем тази среща с този кратък клип. И аз не случайно имам ключ увиснал на врата. Децата с ключове на врата вече отдавна сме родители. И освен всички стандартни предизвикателства на родителите, пред нас е едно ново предизвикателство. Предизвикателството да бъдем дигитални родители. Защото нашите деца живеят във време, в което интернет и технологиите са неизменна част от нашия и техния живот. И то не е само обикновена част, а наистина неизменна. Част, без която вече нито ние, нито за съжаление децата ни се представят, че можем да съществуваме, че можем дори да работим, да вършим ежедневните си работи. Защо го правим? Преди около година и 2-3 месеца, в края на 2020 година, бяхме поканени като слушатели на първата национална научна конференция „Крайни деца“, организирана от доктор Стоян Везенков в град София. На тази конференция, която продължи повече от 5, близо 6 часа, ние чухме изключително много научни факти, които ни потресоха, които ни накараха многократно да настръхнем и многократно ни разплакаха. Аз предварително ще помоля за извинение, защото съм емоционална. Темата е много дълбоко в сърцето ми
и няма как да избягам от емоционалността си, защото чистосърдечно ми признавам, аз никога не се бях замислила за нещата, които чух на тази конференция. И от тогава започнах да гледам. Започнах да гледам малко по-осторожно света, който се случва около нас. Доктор Везенков, ще си позволя да пресъздам едно негово категорично заключение. Той твърди, че от 50 деца с поставена диагноза аутизъм, само едно е с истински аутизъм. Всички останали 49 деца след направена цялостна функционална оценка на развитието на мозъка им и на нервната им система не са аутисти, а те са с индикатори на екранна зависимост. Дали доктор Везенков е прав, аз и всички ние не можем да кажем. Но това, което мен и нашия екип като цяло потресе, беше екранна зависимост. Зависимост при деца. Нашите деца са зависими. И ако ние възрастните по някакъв начин осъзнато или неосъзнато избираме да бъдем зависими дали към определена субстанция или поведенческа зависимост, то децата нямат избор. Детска градина сме, не сме научни работници, не сме лекари, не твърдим нищо така крайно и категорично, но повече от година посвещаваме включително и педагогическата си дейност на това да намерим баланс. Защото никой не може да отрече екраните, никой не може да отрече и ползата от екраните, но тяхната прекомерна употреба, особено в най-ранния период на детското развитие от 0 до 3, а след това и от 3 до 6 годишна възраст, може да доведе до пагубни резултати. И затова нашата роля и на родители, и на учители, и на общество като цяло, си мисля, че е да намерим баланс, да бъдем техни водачи. Те имат нужда от водач, който да им каже кога, къде и колко да се използват тези екрани. Как да вземем най-позитивното от тях, да го използваме за развитие. Невидимият ефект, защото той наистина е невидим. Децата ни живеят в друг свят. Той не е света, в който ние сме израсли. Но дали светът им е само един? И дали светът им е за двама? Дали няма един невидим свят, на ни невидими герои, на ни невидими дори чувства и емоции, които изпитват, седейки много време пред екрана, правейки едно монотонно движение с пръста? Така е. Живеят в два свята. И ние сме хората, които трябва да намерим баланс. Първоначално наистина идеята ни беше да поканим родителите на детска градина Зора. Много дълго време го обсъждахме. Решихме да ви поканим в такъв състав. Изпратихме покана до всички образователни институции в нашата община. Защото считаме, че ако наистина прекаляваме с екранното време на децата ни в най-ранна детска възраст, това има изключително негативно влияние в училищния им период. Децата свикват, вече колегите ще влезнат от дълбочина след малко в темата, но децата свикват всичко да се случва бързо, всичко да е интересно, всичко да е шарено, всичко да е светещо и забавно. И реално ние като учители много трудно привличаме тяхното внимание. Безинтересни сме им. Не, че не се стараем. Няма по-забавно нещо от екрана, от екранната игра. И реално случва се така, че
учителите се конкурират с тази екранна дейност. Този ключ не е само спомен от моето детство. Ще го използвам като един своеобразен инструмент да отключа темата, да дам думата на нашите колеги. Това са госпожа Ралица Стоянова, ресурсния ни учител, госпожа Валя Георгиева, логопед, и госпожа Силвия Бойна, детски психолог. Това е една част от екипа за подкрепа за личностно развитие в детска градина Зора, с която аз лично много се гордея. Защо те? Искаме да ви покажем темата от друга перспектива. Дали ще успеем, не знам, но надявам се да ви замислим. Така че, колеги, думата е ваша. Добър вечер. Ще започна аз. Защо привличат екраните? Екраните, екранната дейност, а не съдържанието ни привлича. Няма значение какво е то. Филм, песен, клип. Независимо от каква дейност изпитваме удоволствие, отделяме хормона на щастието и това ни кара да искаме още и още екранно време. Отново и отново. Получаваме го бързо, без усилия. Екранът е достъпност, която я даваме в ръцете им и така поставяме всичко в тях. И ако детето има някакъв проблем, вероятността да развие зависимост от екрана е много по-голяма, отколкото ако не му го дадем. Там то се чувства спокойно, защитено, успокоява се. Безопасността и сигурността са на първо място. Започват да се изолират от света, да се ограничават, спират да комуникират с околните и именно с телефона, бягайки, контактуват с другия свят. Те се чувстват спокойни. Телефона предлага една постоянна алтернатива, има постоянно сменят клипове, реклами, филмчета. Нека си представим, че се намираме в казино и каква би била приликата между казиното и телефона. Влизаме в едно казино, там няма прозорци, няма часовници. Всичко това ни потиква да останем там все по-дълго и по-дълго, тук и сега. Всичко това се случва и с децата, и с телефоните. Те нямат реална представа с какво време разполагат. Времето контролира тях, а не те него. Нашия пример. Всички ние искаме да имаме отговорни, будни и осъзнати деца. Но всичко това зависи от нас. Наша е ролята и функцията в техния живот във всяка област. Нека бъдем пример за подражание. Ролята ни е единствено да бъдем родители на своите деца. Да ги обичаме, да им осигурим подкрепаща атмосфера и да бъдем техни приятели. Какво правим честно възрастните? Ползваме екрана, за да си свършим своята работа, за да си осигурим лично време или пък тишина и спокойствие за миг. Или пък да ограмотим децата си. Не, не ги ограмотяваме. Това е дресиране. Закотвяме развитието им на това ниво. Тя каза, че използваме екраните, за да свършим малко работа, за да ги успокоим, за да намерим малко лично време, може би понякога. Трябва обаче да общуваме с децата. И общуването с децата е изключително важно и то е важно за самите деца, за тях. Както казва Аристотел, човек се ражда табула раса. Празна дъска. Може някой от вас тук да е негов привърженик, но аз така много силно подкрепям тази теза, че ние пишем върху тази дъска и каквото напишем, това става с нашите деца. И аз сега тук на моята дъска, тя не е много празна, съм написала едни цифри, едни проценти 95. Може ли някой от вас така да има някаква идея да предположи какви са тия проценти? Ало, каква тишина, вече ме върнахте в класното стане. Но, така, няма да ви тормоза повече. Госпожа Боева иска да вдига ръка, обаче тя подсказва. Не се разрешава. 95% това е
забележете, възможността на всяко едно дете да се развие до такава степен, че да стане гений. Така твърдят невропсихолозите, че всяко дете, което е родено нормално, което няма някаква увреда на мозъка, неговия мозък има такава способност, че ако ние я използваме, детето има 95% шанс да стане гений. При възрастните процентите стават 5. Представете си. И да ви кажа честно, в началото хич не му обърнах много внимание на това, но след това се замислих и накрая, честно да ви кажа, се натъжих. И се натъжих за това, защото започнах да си задавам ето този въпрос. Какво правим? Какво правим с децата? И къде допускаме грешка, защото явно някъде грешим, щом смъкваме тия проценти? Щом не развиваме в тях тези способности? Не казвам, че това е основният проблем, но един от проблемите е този, че още с раждането на детето ние му слагаме предпоследто екрана. Най-често на телефона. И аз напълно разбирам родителите. Не съм родител, но напълно ги разбирам. Защото съм учител и защото като такава знам, че понякога има нужда от почивка. А пък родител е 24-7 родител. Той няма почивка. И слагаме екрана, за да може детето да се успокои, да си свършим работа, както каза и колежката, за нещо. И даже се радваме, защото не е много радостно, защото то се смее, защото е така много защо и въобще не си даваме сметка как бавно и постепенно ние всъщност му вредим. И е това е най-тъжното за мен, защото го правим несъзнателно, разбира се. Няма родител, който съзнателно ще си навреди на детето. Обаче детето пораства, става на годинка, две, три и думичките не идват. Няма ги. Или ако идват, както казват някои родители, ама госпожо, то говори, ама не е като другите деца. Разбира се, не винаги се случва това. И започваме да търсим причини, специалисти и така нататък. И въобще ни минава през ума, че причината е пред самите нас. И това е екрана и неговият невидим ефект. Сега в никакъв случай не твърдим, че всички деца, които са ползвали екран, спират да говорят, не ме разбирайте погрешно, но е факт, че той вреди и че има деца, които не говорят поради прекомерната употреба на екрана. И аз много сериозно се замислих защо това е така, защото аз много обичам въпроса защо. И сега ще се опитам, доколкото аз съм успяла на себе си да отговоря, да го предам на вас. Има един период в живота на детето, той е до 3 годишна възраст, който се нарича критичен. В този критичен период настъпват едни промени в развитието на детето, които стават основа за по-нататъчното развитие. Аз лично си го представих като основите на къщата. Ако основите на къщата не са стабилни, не знае какво може да се случи. Може да има пукнатини, може да си остане здрава години наред, обаче може да се срути. В този период в мозъка на детето се оформя една невронната мрежа. И тази мрежа, за да може да се оформи правилно, която Боева права ли съм, след това е основа за развитие на висшите психични функции. Господин Марков, не знам дали ще се съгласи с мен. За да се развива, те е нужно на детето да бъде подавани стимули от околната среда. И най-същественият стимул, най-важният, основният е живото общуване. Това е най-важното развиващо средство. Освен на зависите психични функции, от които една е тя, много важен е този период и това е сензитивен период за развитието на речта. И ето тук е ключа, защото децата до 3 годишна възраст трябва да общуват с хора, а не с екран. Защото в този сензитивен период ние залагаме
ние помагаме на детето да разбира реч и да продуцира реч. И когато ние сложим пред едно такова малко дете екрана, не е задължително, но понякога се случва ето това. Липсва реч, късно проговарят, понякога се наблюдава ехолалия, това е така наречената повторна реч. Какво правиш? И то казва, какво правиш? Или пък липса на разбиране. Кой донесе подаръците за Коледа? Кукла. Тоест, то разбира съвсем друго нещо. И съответно липса на диалогична реч. Децата не могат да водят диалог. Пак казвам, не винаги, но се случва. Влияе също така и едно нещо, което се нарича хиперстимулация. Преди малко госпожа Стоянова обясни с преминаването постоянно на някакви движения, цветове, стимули пред екрана. И когато детето подложено на такава хиперстимулация, там са високи честотите, с които се случват нещата, и то след това, казват учените, много трудно преминава в така наречената нормална честота на речевото говорене, и това е една от причините, смятат те, за късното проговаряне. И сега, като казах късно проговаряне, се сещам за едно изследване, което са направили по проект, ако не се лъжа и не цитирам правилно името, ме извинете, на Институт за изследване, мисля, че беше, на населението и човека, където са работили психолози, невролози, педагози, филолози, установяват, че за 3 десетилетия българите като население от ранни говорители, т.е. ранни говорители, това означава, това са децата, които проговарят по-рано от периода, който е за норма заложен, са се превърнали в късни говорители като цяло. Което, казват учените, означава, че се отлага продуцирането на реч. Т.е. децата разбират реч, но продуцират, т.е. започват да говорят на по-късен етап и го отлагат с 6 до 12 месеца средно. Според това изследване. Защо обаче толкова е важно и противопоставям аз, така да се каже, екранната дейност на речевата? Защото тук отново ще си позволя като директорката да цитирам сега, доколко е така, не знам, господин Везенков. Той казва, че според техните проучвания, когато са изследвали деца, които стоят пред екран, по-активна е лявата хемисфера. Речта, предполагам, повечето от вас знаят, за възпроизвеждането, за възприятието на речта, отговорна именно лявата хемисфера от мозъка, лявата страна. И за това той казва, че екранната дейност е конкурентна на езиковата. Деца, които са прекарали дълго време пред екрана, дори да могат да продуцират реч, при някои от тях се наблюдава едно неразбиране на невербалната част от общуването, т.е. на мимики и жестове, те не могат да ги разчитат. И сега някой ще си каже, е хубаво, то говори, какво като сега толкова, какво толкова се случва. Това вече е абсолютно научен факт от психолингвистиката. Детето усвоява речта ето по този начин. 60% усвоява чрез езиковите данни. Това са звуковете, думите, изреченията, изказите. 40% усвоява така наречената паралелна информация. Това, което то вижда, което преживява, което улавя като усещания, като мимики, т.е. това е невербалната информация. И точно тези 40% казват психолингвистите, в тях е ключето за смисъла на думите. Чрез тях ние улавяме смисъл. И дори нашата преподавателка по психолингвистика ни даде един пример с едно изследване, мисля, че в Щатите беше направено, при което човек, който не знае чужд език,
го затварят в една стая и му пускат езикови данни много, постоянно, дори, нали, съответно обаче интонацията е монотонна и се установява, че той изобщо не може, не е научен нищо, нищо, не разбира език, продължава да не разбира. Човек, не разбиращ език, например, аз не знам английски изобщо, твърдят, че ако отида в Англия, дори да няма кой да ми превежда, ми трябвало известно време, за да мога да започна да разбирам отделни думи, отделни изрази. И това именно се дължи на невербалната информация, която ние приемаме, когато общуваме. И като заговорих за това и за психолингвистиката, сега се сещам, до 6-месечна възраст децата и за чуждите езици, като заговорих, не разграничават майчиния език от чуждите. Това е абсолютно научно доказано. Не разграничават майчиния език, нали не случайно го повтарям, от чужди език. И сега, между 6 и 9 месеца, мисля, че беше периода, в който детето започва да отграничава майчиния език от чужди език. Тук малките майки да слушат сега много внимателно. И забележете, водещо е при общуването и при това то да разграничи майчиния език и да го разпознае, така да се каже, в мозъка, в менталния речник, да го заложи като такъв, е живото общуване и контакта с окръжението. Тоест, на какъвто език общува около него, това става майчин език. Сега си представете какво се случва, като сложим екрана на тази възраст. Ето не знае българско, обаче знае английски. Значи е много ум. И родителите, една голяма радост настава, аз съм виждала такива родители, казвам в утопи. Голяма на радост настава, как детето знае английски, дори са ми задавали въпроси. Ама госпожо, ама аз не знам, нали сега, естествено, не по този начин, ама такъв е смисъл. Ама какво правите вие, не знам, ама детето по английски отличи, а вие може да научите на български. И аз си го задавам този въпрос. И какво правим? И защо се случва така? Дете в пълна норма, абсолютно интелектуално развито, в смисъл, наистина знае английски, пълен отличник, аз не мога да го науча да пише и да чете на български. Научава се, ама изключително трудно. Тоест не импонира това на неговото ниво на развитие, тази трудност, която среща. Така че това е проблем. И както каза преди малко директорката, той се явява в началото някъде, сме му давали телефон в детската градина, като бебе, идва в първи клас и хоп, трудно му е да се научи да чете и пише на български език. Пък той трябва да бъде майчин. Нали, някои неща чисто интуитивно дори да ги долагаме. Ако тези периоди, за които сега говоря, бъдат пропуснати поради някаква причина, даже не е казано, че тя трябва да бъде телефона, те след това никога не се наваксват на 100%. Това е нещо, което мен изключително силно ме така като шамар ми дойде. И с това учените дават пример с деца, това може би всички го знаете, още преди години, деца, които по някаква причина, при поръвоотношение или така нататък, попадат в дивата природа, биват отглеждани от вълци, след това като малки 5-6 годишни ги вземат в обществото и казват, че тези деца никога не се развиват чисто като функционалност на мозъка на 100%, така както биха се развили, ако са били в нормалната си среда. Не, че не може да се набакса, но това означава, че то е можело още по-добре да се случват нещата. Защото, да ви кажа, няма устройство, което да замести достатъчно добре емоционалния обмен при общуването. Мой мъж някога твърдеше, че ако учените, понеже много четеше, ако учените открият по какъв начин в един изкуствен интелект, в един робот, да го научат да изпитва емоции, ние няма може да ги различаваме от нас хората. Нали, до такава степен са напреднали науката и технологията. Но за наша радост, може би, не знам, това не може да се случи. Една машина не може да изпитва емоции.
А пък емоциите са важно нещо при развитието на децата и този обмен, който тече. И сега тук поглеждам госпожа Митрашкова, това наистина извън нещата, и тя ми зададе един такъв въпрос. Аз казвам, господин, докато коментираме ние нашата среща с вас, с всички така много притеснени, и тя ми казва, добре, не, ама как така до 3 години изобщо без екран? Имам деца. Детето ми е, например, във втори клас, малкото е на 2 години, ние ще гледаме филм. Как да го отдела аз с него? Нали, защото то не трябва да стои пред екран. И аз обаче бях тогава категорична. Казвам, о, не. До 3 години хората казват никакъв екран. Обаче тя не замисли. И когато се правих тук слайдовете, стигна до този емоционални обмен, да сега отговарям вече на госпожа Митрашкова, не съм вече толкова категорична, след като съм премислила. Ами, госпожо, когато вие гледате филм, цялото семейство, да, има екран, факт. Както казахте, вие не можем да изгледаме от тях, дори аз ги използвам. Обаче, ето това нещо го има. Емоционалният обмен съществува, защото вие докато гледате филм, вие ще го обсъдите, вие ще изразите мнение, вие ще изразите емоция и детето по този начин се учи от вас. И вече не екрана е водещ, а вие. И може би сега тук аз се замислям, че основният проблем може би, в една очевидно обаче защо и екрана си е проблем, чисто физиологично обяснение си има, но може би ако той се използва в някакви много малки моменти, но споделено, нещата може би малко се обръщат в по-положителна посока. И защото детето до 18 месеца, изобщо ако си мислите, че ви възприема информацията, която тече на екрана като филмчета, като песнички, това не е така. Възприемат световете и това точно тия бързи движения. И сега си представете оная хиперстимулация, за която ви говорих, и ние допускаме тога още една грешка тук. Вече изобщо наистина не разбирам родителите, пак казвам, може би, защото аз не съм такъв. И вижте какво се случва. Филмчето, телефончето и храната. И стигам до това простичко, много простичко уравнение, че създаваме грешни условни рефлекси. И това категорично така. Няма... Това даже аз от собствено приму казвам, защото ми се е случвало, докато работя нещо на екран, но се храна едновременно. После изобщо не знам какво съм яла. Честна дума ви казвам. И само не ми казвайте, че големите като седнат на екрана ядат супа. Нали? Те ядат чипс, ама не е ли така, Бойва? Те ядат чипс, те ядат там още какви, не знам неща, някакви бързи сандвичи, т.е. се ведни храни. Още един минус имаме тук. При големите деца не се наблюдава липса на реч, просто защото тя вече е изградена в момента, в който те са станали пристрастени, да кажем, да му кажа. Той при мен не се наблюдава, пък и аз май на там пълна, към пристрастяване. Обаче се явява едно нещо, за което Рали спомена, и това е закотвяне според Везенков в развитието и дори регрес, т.е. дори спад. Т.е. децата остават на това ниво, на което са. И понякога, нали, майките казват, ама той може еди какво си, тя може еди какво си, пък това не го може. Ами може, защото вече го е било овладяло, то вече дори понякога е автоматизирано, или както той твърди, че някои наистина неща им правят автоматизирано, без въобще да влагат мисъл. Пак казвам, говорим за пристрастени деца, не говорим за някакво минимално използване на екраните. И нещо, с което... А тук да се оклона аз с закочването на развитието, честно да ви кажа, това не е така, аз наблюдавам моята собствена майка. Тя е зависима. Тя е зависима към турските сериали и екрана. Ако у нас няма, съвсем съм сигурна, ако у нас няма телевизия, тя изпада в много такива едни нехубави състояния, издервя се, става една такава, каквато никога не я виждам. Защото тя това прави по цял ден. Та, нещо друго, което е много вредно, и то е доказано, това е синята светлина на екрана. И всъщност не съдържанието е проблема. Синята светлина на екрана влияе върху мелатонина, който, знаете всички, регулира съня.
нея от синия спектър светлина има дори в дневната светлина. И организма на човек е настроен така, че през деня, когато е светло, продукцията на мелатонин в организма на този хормон се понижава, за да можем да бъдем активни. През нощта тя е в пика си, започва да се увеличава от вечерта. И сега си представете вечерта, когато започва да се увеличава мелатонина, ние слагаме синия екран и то не за 15, 20, 30 минути, ми децата си прекарват с часове, защото аз съм питала много деца, работим сред деца, живеем сред деца и знам, че не прекарват 30 минути да стане, ами си прекарват часове. И когато стоиш часове пред екрана, мога съвсем ясно да ви кажа какво се случва. След това изобщо не можеш да спиш. И не само, че потиснат мелатонина, който би трябвало да се отделя, за да имаме един спокоен сън, ами като сложим филмчетата и игрите, които са предпоставка за превъзбуда, а пък тук Влава вече ще ви говори за тази възраст, защото ние все пак говорим главно за детската градина и предучилищна възраст, в тази възраст децата са много предразположени към превъзбуда. И едни любими мои деца, не знам защо, които развиват пристрастяване към екрана, това са децата, които искат да избягат. Които по някаква причина не им харесва нашия свят. Дали са самотни, дали са аутсайдери, дали имат проблеми вкъщи, дали ги обиждат в училище, че са грозни или не знам какви задръстени, и те бягат там. И там могат да са всичко, което искат. И аз тях напълно ги разбирам. Въпросът обаче е какво им се случва в това пространство. Госпожа Боева. Ще ми се наложи на мен да говоря на микрофон, независимо, че спорихме, че на микрофон няма да се справя. Какво се случва? И защо този ефект на този екран е невидим? Нямаме инструменти, с които да наблюдаваме детския мозък в дейността екран. Нямаме инструменти, с които да изследваме психиката и психичните функции на едно, две, три, четири годишно дете, когато детето е изкарало 30 минути пред екрана. Ние това не го виждаме. Къде го виждаме? Виждаме, колеги, детски учители, казват, Боева, те сега проговарят на първо полугодие. Ние завършваме първо полугодие, децата на 3 години не говорят. Други колеги, Боева, ами, те ръцете му са мармаладени. Какво се случва? Какво се случва с детето? Детето от 0 до 3 има нужда да пипне, да лапне, да чуе, да види, да започне да контактува. Как контактуваме с малкото дете? То се изправя оттам и гледа ни. И казва га. И ние какво ще кажем? Га. И то ще ни имитира. Това е контакта с най-малкото дете. Служайки екрана пред него, колегата беше достатъчно ясна. Какво? То вижда едни картинки, едни цветни неща и търси цветното. На него му е интересно цветното. Ние забравяме, че най-важното е да контактуваме с малкото дете. И защо ли съм против екраните? Ама в никакъв случай. Защото оттам и аз като всички млади хора се научих, че Google ми дава информация. Няма да отвам. Моля? Млади хора каза. Като всички млади хора и аз се научих. Това каза, че Google ми дава информация. Няма да отворя онази книга от трети рафт или да отида до библиотеката. И както младеща казва, че Чугошо казва всичко. Аз получавам информация там. Децата, по-големите, в някаква степен също получават информация от там. Но
поведението на съвременното малко дете, което е нашата възраст в детската градина 3-6, поведението на началния ученик, поведението на тинейджера вече се измени. Защо децата казваме, ма агресия, ма агресия, ма новините говорят, ма какво не чуваме, агресия, насилие. Ще я има? Няма начин да я няма, защото не сме се научили, не сме дали модела. Говори. А как да говори, ако ни всва реч? Няма как да се получат неща. В най-ранна възраст, когато децата се съберат в екип от група в детска градина, всички педагози казват, ами му дърпа играчката, сподели я. На тази възраст не споделя. Но стъпка по стъпка те се научават да го правят. В градската градина играят деца, аз минавам, те са едни малки, 3-годишни, едното прави истерия. Майката казва, абе дай му тази играчка, сега за какво да реве детето. На 3 години не си научен да споделяш. Все още не си готов. И аз не търся вина, не търся проблем. Също обожавам въпроса защо, защото този въпрос защо ми е дал стимул да променя мислене, виждане в различни етапи. Аз също живея с зависим човек. Моя съпруг е зависим от телевизията. В частност, отгледах и зависим син. Моят син е геймър. Поради тази причина, която тази вечер, поради това събитие, двама души, които изобщо не са се замислили за някакви ефекти, някакви проблеми. Ма какво ще направи на мен телефон? На мен телефон, на мен PlayStation, на мен последната видеоигра. Ама как? Но нищо не може да ми повлияе. Двама души, които изобщо няма дори на мисъл, че можеха да се замислят, радвам се, че вече мислят върху въпроса. Много се радвам в личен план, казвам. Липсата на правилна комуникация, това ви казах, просто ние, ако комуникираме с децата, правим добре, не защо го направи, защото аз харесвам въпроса защо, но едно малко дете и един тинейджър, когато чуе защо, автоматично имате една стена. Той се защитава. Той включва защитния си механизъм. Няма да ви обясни защо. Обикновено питам, каква е причината? Какво те провокира? Има ли нещо, което те тревожи? Социалните отношения пострадаха. Пострадаха социалните отношения на малките деца, пострадаха социалните отношения. Това е съвременния свят. Ние живеем в този свят. Искам да ми хареса. Има ли тук един от вас, който не иска да бъде харесан? Няма такъв. Да, но как да се харесаме? Какво да направим? Ми, като не могат да ме харесат, поне ще им привлека вниманието. Ще щупя тази играчка и госпожата ще е до мен. Ще скъсам на брат ми тетрадката и мама ще ми обърне внимание. Защото мама е ангажирана. Мама е професионалист. Татко има други ангажименти. И какво се случва? Ми ще я скъсам. Ще я скъсам, те ще ми се карат, обаче аз съм в центъра. Аз съм в центъра, най-вече аз съм важния. Ето, детето те търси, детето те вика. Не си мислете, че когато съм била родител на малкия, на големия тинейджър, това съм го знаела. Предизвикателството в живота ми е въпросът защо. Потърси информация. От всичките емоционалности, от всичките емоции, колко говорене се изговори, че трябва да бъдем емоционално интелигентни, те го говорят. Ма, какво ли е това емоционална интелигентност? Това, което Валя каза, малкото дете, по-голямото дете, не се е научило да вижда.
то не знае, че аз съм ядосан. А едно време нямаше нужда мама да дава на психолога пари да ме изслушва, само ме поглеждаше. Още тя парите си по такива работи не харчеше. Чакрите ми се наместваха поглед, чакър, поглед, наместване. Но тогава имахме общуване, общуване. Няма как да го върнем времето. Можем просто да променим себе си. Всички тези емоции, абсолютно всичките ги харесвам. Тази е една от емоциите, които всички ще наречете, че е негативна. А аз ще ви кажа, тя е най-продуктивна. Но ако я насочиме в посока за развитие, в правилна посока, а не се гневим просто, защото в момента сме се разгневили. Всеки един от нас нещо го ядоса. А когато си гневен, всичко в теб е, насочете тогава, дерзайте, е това е най-градивната емоция. От тази най-много ме страх. Това е емоцията, която наистина ме плаши, защото безразличието и апатията, там нещата трудно се изваждат от това състояние. Хайде да се върнем малко на това наистина, какво се случва с децата ни пред екраните, когнитивното развитие. Бивш учител, няма как обучението, знанието да не му е верно. Как да получи знания детето? Как детето да помни? Гледаме едно клипче 15 секунди. То не е нужно да го запомняме. Какво е паметта? Определена информация за определено време. Ма тези интересни неща, що да ги помним? Те са интересни, на мен сме удоволствие. Що да тренираме? Памет се тренира. Всички знаете, колкото повече запомняме, толкова повече можем. Внимание! То модерна работа. Едно време беше модерно. Аутизъм сега стана модерно всички да са хиперактивни. С дефицит на вниманието или без дефицит на вниманието. Който не е седнал мирно на стола, е хиперактивен. Те децата сега, май всичките с такава диагноза. Ма Боева, ма то моето, то хиперактивно. Минава ми една мисъл, пак от моята майка, бе, то е зле възпитано, ама си премълчавам, защото, нали? А защо децата ни са зле възпитани? Правилната комуникация. Искаме да разберем защо чупи, каква беше причината да се ядосаш, кое те накара да го направиш. Въображението, как няма да ни пострада въображението? Когато ходим на разходка и видим есените листа и говорим с едно малко дете, детето може да си представи, когато чува. През есента листата капят и то веднага си представя цвета, защото ги е видял от клипчето. Такива са, интересни са листата. Въображението изобщо не функционира. Принципно това го свързвам с децата ни имат нужда от водач. Всички деца, абсолютно всички деца имат нужда от водач. Моето поколение е родител на децата от поколение Z. А вие, млади родители и колеги, сте родители на децата от поколение Алфа. Поколение Z са от 1994 до 2010 година. Тогава ние, родителите, се чудехме защо децата нямат търпение. Искам да нарисувам къща, но то не се получава. Аз искам сега и веднага. Това е нормално за тях. Те се запознаха с интернет, с любимия ни Google, с TikTok е по-късен. До 94-та година, от 94-та до 2010-та беше бум на мобилни телефони. Първите телефони не се използваха наистина само за ало. А днес телефона е фотоапарат, калкулатор, часовник, книга, библиотека,
контакт с приятел и те го изживяха. 2010, благодарение на геймърчето вкъщи, появи се Инстаграм. Създадох iPad и Майнкрафт дойде на базара. Това е игра. И ти, нали? Майнкрафт хубава игра ли? Не. Ето ти различните мнения на деца. Разсеях ви, защото ще се върна на вниманието и ще дойда близо до вас и ще помоля Валя и Раля да дойдат при мен. И сега ще ви попитам нещо. Ама, ма да ни виждат? Така, всичко ли ни виждате? Ръце, крака? Сега, ако аз направя това, вие какво ще кажете, че съм направила? Събох си обувките. Логично. Ние с Рали и с Валя имаме нещо, което докато презентирахме, променихме. Може ли някой да разбере кой какво е променил? А Боев, ако може да замълчи, защото ме познавам. На кого? На Ралица, каква е промяната? Косата какво е направила? Вързала е. Валя? Ластичката. Браво, все пак това е колега Лупе. А Боева? Точно така. Ето това е вниманието. Внимание да не ни обягват дори и древните детайли. Понякога могат да ни кажат, че сме дребнари. Но децата пък и те са наблюдателни, отговориха много добре. Ще те помоля, Рали, все пак да кажем за екранното време и да не сме толкова категорични, но от 0 до 3, госпожо Митрашкова, категорична съм. Наистина. Както вече казах, категорично не е от 0 до 3. До 3 години детето формира за себе си. Изгражда самооценка. И давайки му телефона, ние притъпяваме неговите емоции. Аз искам да скачам, искам да тичам, искам да викам. По този начин то променя своята пространствена ориентация, губия. Не знае кое е далече, кое е близко. Мудрят се предмети дори. Затова играйте с тях, общувайте. Имат нужда от много движение, от много игра и от много забава. Следващата категория е от 3 до 6. Това е възрастта, в която се развива финната и грубата моторика и деца, които използват повече екрана, им се случва дори да не могат да ритнат топката или да я хванат. От 6 до 9, много специфична възраст, децата тук се чувстват много самотни, свръхчувствителни са. И затова ние всички родителите трябва да прекарваме много време с тях, да ги вкараме в семейните отношения, в семейните занимания и да бъде това е много ценно и важно с тях. И още нещо. Колко и кога да отдаваме екранно време на децата си? Ами не, аз смятам, че когато и да започнем, независимо на каква възраст, само 3 месеца са необходими, за да развием индикатори за зависимост към екрана. Затова обръщайте внимание на децата си, общувайте, обичайте ги. Колежката току-що казва без екранно време или поеди колко си екранно време, обаче какво правим като вземем екрана? То това много хубаво казано, но какво става? Аз знам. Вземаме екрани, започват писъци, започват караници и така нататък. За да вземем нещо от някой, който много го иска, ние задължително трябва да дадем алтернатива. И лично за мен, алтернативата, която аз смятам, че абсолютно противостои на екрана, е природата. Когато децата са сред природата, те развиват всички тези неща, за които досега толкова много ви говорих.
И то по един много естествен начин, защото никой не може да отрече човека част от природа. Само че много се отделихме от нея. Е, не винаги можем да сме на планина, не винаги можем да отделим време за това, но винаги можем да поспортуваме, винаги можем да потанцуваме или поне тях да запишем. Да поспортуват, да потанцуват. А пък госпожа Боева и ето онази госпожа там, моя любима приятелка, имат едни любими занимания с семейството. И сега госпожа Боева ще каже за тях. Точно тези семейни и интелектуални игри, които ето тук ние сме ви написали, те ви дават на мен и на вас възможност за общуването. Ние наскоро, всички в общината, страдахме от липса, дълго време липса на ток. Пазихме си, няма ток, не можем да ги заредим тези телефони. Пазим си телефоните, никой не играе на телефон, никой нищо не прави. Добре, какво правим? Няма ток. Ако си пим на телефона да говоря с колегата по много важен въпрос, ще ми падне батерията. Не, че колега не ми се обади и казах, не, нямам ток. Спираме. Добре, обаче ние седим дома и се чудим. Какво правим? Какво правим? Взехме последната семейна игра, която седеше 4 месеца неразопакована. И тя стана наша любима игра. Тогава ние общуваме. Тогава ние опознаваме, получаваме и знания. Семейните игри са много на пазара. Да не говорим за интелектуалните, които са ми любими, защото са предизвикателство. Не, че ги няма в екрана. В екрана ги има. Но друго е едни любими мои купчета на Никитин. Когато аз държа купчето и гледам схемата, как мисля? Всичко това с интелектуалните игри и с семейните не успях, но с интелектуалните игри една от групите в детска градина Сура на всички деца им станаха любими. Всички деца искат точно тези игри, но за да играят децата тези игри, аз наистина сядам до тях, обяснявам, на детето му става ясно и след това то просто взима схемите, реди. Абе, като едно време как се радвах, когато ми купят мозайка. Защото мозайката е същото. Гледам картинката и редя. Ама ако си мислим, ние родителите, че ще кажем, виж, аз ти купих мозайка, купих ти конструктор, а виж, легото, последното лего го имаш. И му го даваме. А ние не участваме. Пак няма да се получи. Много ми се иска след тази вечер да си направите традиция 20 минутки в седмицата да играете заедно с няма значение на каква възраст дете. Изговорихме ви много неща, сигурно ви отекчихме дори. Аз сега ще кажа нещо като финал. Не знам защо съм емоционална. На нас хората ни е дадено едно нещо повече от всички други същества. И то се нарича свободен избор. Ние имаме и винаги имаме правото да избираме. И какъв свят ще изберете за децата си, изборът правите вие. А това са възможностите. И ви благодарим за вниманието. И само да кажа, че освен наблюдател, се оказахте много търпеливи.